напрегнал всички сили за изпълнение на двегодишния стопански план, българският народ не можеше да бъде спокоен в своя творчески труд сред саботажите, тероризма, палежите и диверсиите на опозиционните шайки. Публични събрания и митинги, трудещите се искаха разтуряне на опозиционното котило и най-строго наказание за неговия вдъхновител и ръководител Никола Петков. С облегчение нашата страна посрещна веста за процеса срещу Никола Петков. Стотици резолюции всеки ден затрупваха редакционните маси на вестниците. Народът настояваше за безпощадна присъда над Никола Петков. Съдът. Никола Петков ще отговаря за той, че е подготвял въоръжен преврат, че е създавал нелегални военно-фашистски организации в армията, че е предизвиквал извършването на терористични актове и саботажи, че е организирал шпионски групи. Ще отговарят и съучастниците му военните конспиратори Иванов, Хаджи Атанасов, Гергов и организаторът на саботажите Димитър Цвятков. Свидетелят Коев, ръководителят на военната секция при Съюза на Никола Петков, установи връзките, които подсъдимият е имал с неутрален офицер и военния съюз. Свидетелят Мурдаров, зетят на Никола Петков, установи срещите на Шурея си с съучастниците. Обвиняемият Димитър Цвятков, един от най-преднаните хора на Никола Петков, направи пълни и откровени признания, как лично от Никола Петков е получил и провел директива за преминаване на Съюза към въоръжаване и тероризъм. Опозиционерът Петър Данков, извършител на терористични акции. Пионинът опозиционер Иван Радев разказва как е занесал поверителни сведения на гръцки генерал в Ксанти, помакът Шакир, негов водач. Старият политически плут Недялко Атанасов, изобличен от прокурора, той ще бъде съден за нагло лъжесвидетелство. Съдебното дирене приключи със съкрушителен обвинителен материал. Прокурорът Петрински прецени политическата дейност на Никола Петков като повторение на 9-юнския преврат на кръволока Цанков. Прокурорът Минковски обрисува Никола Петков като вдъхновител и организатор на терористически действия и смутове. Прокурорите пуното справедливо наказание – смърт за Никола Петков. Защитникът на Никола Петков е в своята стихия. Господин адвокат, на фокусите ви едва ли разчита вашия доверител? Не виждате ли, че той е буквално смазан под тежеста на фактите? Откровеното разкаяние на останалите подсъдими, при последната дума, на празни останаха наглите усилия на Никола Петков да отрича престъпленията си. У такива политикани подлостта върви заедно с престъпността. Присъдата над Никола Петков е присъда и над неговата политическа организация. Нелегалната борба срещу народната власт и държавния суверенитет предизвика Великото народно събрание да забрани със закон Съюза Никола Петков и да разтури парламентарната му група.